Кукерската традиция в Челопеч е възродена през 2006 година. Днес в общината вече работят 2 кукерски клуба. Те, заедно с другите български фолклорни клубове, поемат пътя към световната историческа съкровищница. Какъв път извървя кукерски клуб Златните мечки, за да стане представителен ансамбъл към национална секция на Международния съвет на организаторите на фестивали за фолклор и традиционни изкуства към ЮНЕСКО? Още с появата си първият човек интуитивно усеща борбата между двете природи в себе си. С добрата сякаш се справя, но какво да прави с лошата? Тя е хитра, непредвидима и рушаща, като всяко зло в света. Търсейки нейния жив образ, човекът създава страшни маски, в които лошотията да се познае и като изпита страх от себе си, да си иде или да се прероди в добро. Колкото и странно да звучи, кукерите, облечени отгоре до долу в овчи и кози кожи, с невероятни образи маски на главите, дрънчейки до умопобъркване с наредените на кръста звънци, играят ролята на войни пазители на доброто в българската фолклорна традиция. Обичаят кукерство по нашите земи води началото си от преди повече от 8000 години. Траките са се маскирали по времето на Дионисиевите празници и посрещането на Нова година, чествана от тях по времето на сирни заговезни. Началото на годината е свързано с началото на новата земеделска година и заораването на нивите. Обичаят има пряка връзка с земеделието, основен поминък на траките и обредите, които извършват кукерите, са тясно свързани с трудовата дейност на хората и тяхната надежда за богат плод от ниви и градини. И до днес кукерите на Сирница играят този стар ритуал, чрез който прогонват зимата, отварят вратите на пролетта и разорават плътта на земята, готова да се заплоди. Клатушкането на главата на главния кукер, според народа, е за да натежат от зърно гласовете по житата. Така кукерите пресъздават прехода между старата и новата година, време за чудеса и хиляди нови възможности за човешкия дух. Според мъдростта на древните, внимателно наблюдавали и изучавали света, тази граница между двата свята била толкова тънка, че през нея могли да преминат различни зли сили, способни да обърнат колелото на живота към разруха, нещастие и мрак. Но тогава се явяват кукерите със своите заплашителни маски. Тяхното присъствие отблъсква черните магии и нещастието. С ритмичните си танци те привличат късмета, здравето и плодородието. Войните кукери отварят пътя на доброто. Съществуват много разновидности на този обичай в различните краища на България. Кукерски игри се провеждат на Нова година и на сирни заговезни. Те носят различни имена – бабугери, чауши, джамалари, песяци, старци, сивискари, кукове. По стара традиция българите се правят на кукери в периода между местни и сирни заговезни в източна България и между Коледа и Богоявление в западна България. В кукерските одежди се обличат преди всичко мъжете. Играта на маскираните е мистично единство на ритъм, звук и багри. Те се движат със специфична стъпка, носят внушителни маски и самобитни костюми, огласят селищата си с стотици звънци, примесени с наричания и благословии. Кукерите носят собственоръчно изработени маски и костюми. В тях разпознаваме традиционни герои – царят, циганинът, мечките, булките и децата. Българската обредна маска е източник на богата информация за различните етнографски райони. Подобни карнавални маски съществуват в Италия, на остров Сардиния. Италианските кукери мамутонес носят черни маски от дърво, чанове на пояса и кожуси. Кукерски празници се провеждат в Перник, Благоевград, Банско, Разлог, Гоце Делчев, Чепеларе и Радомир.
В село Широка лъка местните жители го наричат Пес понеделник. В село Радуил кукери танцуват на традиционния международен фестивал за автентичен и хумористичен фолклор Бобфест. Кукерите играят по Коледа и на Сирница. Сирната неделя е последната седмица преди Великия пост и носи различни имена – сирница, сирни поклади или прошка. Като много други български празници, и този обединява в едно християнски и езически ритуали. 40-дневният пост започва с искане на прошка. Старата традиция изисква изчистването на тялото да върви заедно с изчистването на душата с израза «просто да ти е». С малко думи стари и млади искат и дават прошката, с която заличават обидите и дават шанс на задружен, изговорен живот. Традицията по Сирница да се организират кукерски карнавали е съхранена в немалко населени места в България. Едно от тях е село Челопеч. Март месец беше там, сирни заговезни, сирница, това, и една групичка младежи, които се правеха криминално кукери и гонеха, чернеха по буските, търкаха ушите на момичетата и така нататък. Дойдоха и вика, Чичо Златане, ще моля да направим да се направим кукери, да не ни глобяваш. Ще ги плашили, че ще ги глобат. Викам, няма да ви глоба, но дайте го направим като хората. Викам, то, знаете ли, че и аз не знам как ги правя някога. И прибрах се и на баща ми викам, ти правил ли си са мечка? Кукер, де? Той вика, кукер не знам какво е, ама мечка съм се правил. И дядо ми се е правил, вика. И оттам разказал обратните кожуси на овчарите, обратно обърнати, нали, и маски, кожа от заек, кожа от това. Викам, що ме правилно, как е правилно? Така вика, всичките с това и с най-големия звънец вика мечка, като мине из хорото, ма и хоро имало, и хоро имаше, вика, как свирише се музиката духовата и цялото село играе хоро, че е сирница, радост. Да гонат вика болестите и духовете. Това е поверието. Село Челопеч се е пръкнало на пътя София-Бургас. Шосето разделя населеното място на две. Затова от няколко години има светофар. За шегобийците това е повод за весела раздумка. Но пък когато идват гости на селото, кметът им обяснява: по пътя от София в посока Бургас втория светофар сме ние. Името на общината се свързва със съществуващия добивно-преработвателен комплекс Челопеч и медно-златно-пиритното находище. Челопеч е тук в полите на Стара планина. Интересни истории за името разказва Златан Главанджиев, кмет на общината в периода 1976-1977 година. Възбуди се интереса на хората от Челопеч да знаем, ще има ли история това село. И оттам аз си зададох въпроса пред бай Петко, душата, ще му викахме, Бог да го прости. Бай Петко, да знаеш откъде носи името Челопеч. Той почна легендарно да ми разправя, нали, слънцето опича най-напред Челопеч, свети като начело, това, но викам, дай да видим някаква история да се хванеме. Защо е челопечени? Защото са печени челата им. Това е за името. И оттам почнахме с историята да набавяме, нали, материали, записки на генералите, руски най-вече. Тук действа генерал Брок с 1036 войници. Това са казаци. Най-пъргавите, най-силните воени за Балкана са били казаците. Челопечани помнят и разказват и до днес подвизите на челопешките мечки по Сирница. Това са местните кукери и техните игри оживяват на връх сирни заговезни. Забраненият преди години християнски празник се възражда като карнавал, за да може да го има и днес. Това беше началото на седмицата. Нали? От понеделника почва седмица, до това петък е най-силното маскиране, петък и събота най-силното маскиране и в неделя да го направим за хоро.
Така е било някога от баща ми, от дедите. Той път запомнил, че са го правили. И аз оттам викам, добре, Пао Мико, пак тя чрез читалището, пак възбуди, споделих с нея, тя вика, как? Читалището ще го направим с всичките му работи. Ми вика, ми награди. Тя вика, аз имам, вика, един мъжки заек, а па Кака-Пека има една патица и ще видим още нещо и там първо, второ място. А самото време бе озряло за тези традиции да се възбуждат. Предизвикателството, какво беше най-силно тогава? Аз държех да го направим, защото всичките коли в този ден минаваха за Мирково. Но те го правеха карнавал с маски, а ние искахме сирница. И аз се досетих, викам, колите минават от тук, ние в Мирково го правят в 1 часа, ние ще го направим 11. И като минават колите, ще се отбият тук, ще видят нашата сирница и си заминат на Мирково. Уведомих духовата музика, всичко, наградите, скалъпихме с бабите и обявата беше, че награда това. Регламента го измислиме, записване на участниците и накрая пише отдолу общоселско хоро. Свири духова музика, че опече. Обявата. И това беше. Стана 11 часа. Селото. Аз очаквах 10 мечки, тогава им викахме. Станаха за 30 човека. Никой не сваля маска, не знаем и кой е. До края не свалиха маските, защото ги страх. Избягахме от критиките на партийните лидери с това, че не правиме сирница, а правиме карнавал с маски. Общината не жали пари за култура. Всяка година в общинския бюджет се предвиждат средства за културни прояви и спортни мероприятия. В своя културен календар общината включва реализирането на традиционни празници като Иванов ден, Сирница, Тодоров ден и Пресвета неделя. Социалната програма, която общината подписва с фирма Челопеч Майнинг, предвижда средства за годишните културни програми на основно училище Свети Кирил и Методий, Обединено детско заведение Ханс Кристиан Андерсен и Народно читалище Труд и постоянство. Финансира се дейността и на двата кукерски клуба – Златно руно Челопеч и Златните мечки. Преди години в общината възстановяват традицията, свързана с сирни заговезни. Един от инициаторите е самият кмет на общината, инженер Алекси Кесяков. Традицията си от отдавна. Още Златан Главаджиев като кмет я е създал в района. Заимствено от Мирково. Те реално са били първите в района, които са се почнали да се маскират на кукери. Той е приел идеята и е така бил първия, който в Челопеч е създал сирница в сегашния вариант. И аз си спомням като малък, горе-долу колкото децата ми, когато бях, беше голям купон на сирница. Кукери, мечки, звънци, кожи. Беше много интересно. И като станах кмет, така ми направи впечатление, че сирница леко е западнала, не е това, което си спомнях. И тогава така видях ентусиазъм в старите мечки, специално в Колю, тъй наречения козар Колю Козара. И той беше се събрал там младежта около него и правеше в двора си на къщата маски. И беше решил така, да се представи добре на сирница 2004 година. И аз казах, давай да помагаме нещо. Тогава им помогнахме с материали. Децата тогава искаха материали. Кебета, кожи, дървета, такива летвички, такива неща. Направихме сирница, получи се добре, видях, че има така смисъл в цялата работа, има ентусиазъм в децата и реших да продължиме в тази насока. Създаде се клуб. Предложих им да направят клуб, за да могат вече самостоятелно, като самостоятелна единица да участват вече, да се представят. И мисля, че 2005-2006 година стигнахме тук до Перник, което вече това е трето участие, мисля. След това се разделиха на малки и на големи, станаха два клуба. Има си хубавите и лошите страни, но аз ще коментирам само хубавите. Има конкуренция,
има така възможност за повече участие, за повече представителства и има така гарантирано по-голям интерес, когато са два клуба. Съвременната история на челопешките кукери започва от 2005 година. Празникът оживява още на следващата година. Кметът, инженер Алекси Кесяков, младите поддръжници на древния обичай и обществено ангажирани граждани организират Сирница 2006 и неговата важна част – Кукерския карнавал. Сирница вече ги направихме грандиозно събитие в Челопеч. Смятам, че това може да го потвърди всеки, който е присъствал зрител на последните няколко години на Сирница. И може да се каже, че така съм горд и от постиженията на клубовете. Вече носят грамоти, награди от различни участия. Тоест, инвестицията, която направихме, почва да се осребрява. Виждам незатихващ интерес, което също ме кара да съм оптимист, че тази традиция вече няма да се загуби. Дори да нямат подкрепата на общината, вече има такъв голям ентусиазъм в младежта и създадена така дълбоко вкоренена вече традиция, че Сирница ще я бъде и кукери в Челопеч ще има. На Сирница, на Мегдана в Челопеч, самодейците от Народно читалище Труд и постоянство пресъздават обичая, като нареждат богата трапеза с баница с сирене и яйца, мляко и бяла халва, с която най-малките се ламкат. Запалват бали с сено, за да прогонят злите духове и играят хоро около трапезата. Щафетата поемат кукерите. Същата тази 2006 година на Сирница излизат ентусиазирани стари и млади челопечени с изработени лично от тях кукерски маски и с идеята за създаване на кукерски клуб Челопеч, който ще се нарича Златно руно. Първите изяви са в Перник на 17-я международен фестивал на кукерските игри. Но като всяко нещо по земите ни, от един такъв клуб след време стават два. Един за големите челопешки мечки с име Златно руно и един за малките, които днес вече са големи златни мечки. От 2006-та, всяка година на връх Сирни заговезни, Мегданът се изпълва с жителите на село Челопеч. Някои са дошли да си припомнят традицията. Други, тръпнещи и недоспали, водят за ръка малките участници в карнавала, чието маски са шили цяла нощ. От всички краища към центъра прииждат горди челопешките мечки. От единия край звънят звънците на Златното руно, а от другия на златните мечки. Колкото повече войни срещу злото в едно село, толкова повече добро ще има. Сирница 2011 се превърна в истински кукерски фестивал. Зрители от